Съществуват местни легенди, че покръстването на княз Борис е в района на днешна Стара Загора. Но нека разкажем историята чрез други факти и събития. Областта Загора и Стара Загора през 9 век се явяват гранична зона между Византия и Първото българско царство. Обещано е, след покръстването, областта Загора, която се простира от Змеевския проход до Дебел, да се отстъпи на България като част от договора, съпътстващ самото покръстване. Ако посетите параклиса на върха на Еязмото, Свети Теодор Терон, ще видите впечатляващо изображение на Светото кръщение. Въпреки, че историците спорят дали Борис I е покръстен в Плиска или Константинопол, местното предание и легенда е категорична. Покръстването на българския владетел и неговото семейство се е случило именно тук, на този холм, през 864 година. Това прави Стара Загора един от духовните центрове на първата българска държава. А Язмото не е просто парк, той е купелът на българското християнство, където старата езическа България се преобразява в нова просветена държава. Но историята не свършва на върха. Около Стара Загора, по склоновете на Сърнена гора и по протежение на стратегическия Змеевски проход е съществувал цял манастирски комплекс, своеобразна българска света гора. През средновековието тук са процъфтявали десетки манастири, които са били пазители на вярата и книжовността. Те са образували защитен духовен пръстен около града. Казват, че са били около 15 манастирски комплекса. Днес от тези величествени обители са останали само руини, скрити под земята и гъстата растителност. В района на Боров дол и около Змеево археолозите все още откриват основи на църкви и крепостни зидове. Тези камъни са тихи свидетели на едно забравено величие. Въпреки, че днес са в руини, те напомнят, че Стара Загора винаги е било духовното сърце на Тракия.